Нещо ми е коледно днеска. Да пуснем малко сняг. Дали са прибрали зимните дрехи? Бах, да е. Там аз се представях с бански на плажа и с един коктейл. От минус 10 градуса на плюс 30 е много голяма разлика, ли? Ко мислиш? Изгоря като и слънце. Искам да седя малко у нас с кафенце и с книжка, ама да ми е някаква естетична пак, сеш се. 10 дена дъжд подред много ли са? Мисля да чета Война и мир. Депресирах се от и дъждовното време. Трябва да го измислим някакво топло и слънчево, ама не прекалено, разбираш ли мисълта? Демек да е пролетно? Да. Ма тя пролете в България минати тук се наканиш. Са, 2 пролетни дена им стигат. Кога им бяха баловете на тия? Защо питаш? Мислиш ли, че аз мога да изчета Война и мир за 10 дена? Малко дъждец ми трябва още за фон, сеш се. Като напредне сюжета, ще ми трябва още по-силен фон.